Уражаво тути, оле ми чат. Не. На теб ти още похалката на гърба. Да, твоята не е ли? Аз не си нося. Ние тук ще умрем от жажда и глад. Да. Но бях остеля се на... да се Ай, наям си и прави да се напия. Селфита. Ай да си правим се... Ай, нямам телефон. Така ли? Мина, ти имаш ли телефон? Не, мамка му! Мамка му, сега как трябва да се снимам? Трябва да кифлея. Да, трябваше да ни оставят да хапнем и да пирем, тук ще пукнем, като ни... Да, обаче, ох, мамка му, това колко ми ходи. Да, а виж ме, бере типично Харли Куин стил. Ако нещо, това много ми ходи. Следващия път се правим руси. Чакай, стой, ще направя по друг начин селфи. Чакай, ще снимам по old fashion way. Няма да прави така. А пис ли беше? Две. Пис две. Нямам думи. После ми ги прати по мейла. Трябват ви. Добре, но тя само една. Нищо, прати ми я по мейла. Айде, дайте, след малко ще направим още. Дайте да разгледам, преди да са ни пуснали. Айде ви, дали има други хора тук? Сигурно, може би не, не знам. Да, че трябва да си намерим... А, имам идея! След това може в чест на това, че сме осъдили полицията, да направим парти в затворнически униформи. Омага, дай да ги запомним тия дрехи как изглеждат. Да. Готово. Айде, ден си върху масата. Айде. Не, билярдната маса. Аз направо се събличам. О, давай! О, да! О, това е, това е. Това е. Диси да лън. Мисля, че нямаме нужда да нямаме на билярна маса да танцуваме на нея. Да. Няма да играем, да. Просто ще танцуваме на нея. Леле, трябва масло мъж. Ох, кой би си помисли, че тук би ни било толкова забавно. И тук не сме видовни. Продължаваме да практикуваме дори в затвор. Дади, ще ги осъди, ще ги разсипе. Той ще изкара и ропотамски и така нататък. Ще вдигне във въздуха цялата полиция, че ние сме били в затвора. Абсолютно. Как така се паднахме само ние двете да сме да му се не види? Да, ще е толкова забавно, ако има и други хора. Ама нали? Аз не мисля, че е редно да ни вкарат в затвора без реално дело. Да, но тук така работят полицаите, да. Вече обещ не много са скучни. Скучни са. Те даже не ни дадаха да им представим като хората нашата теза. Да. И като цяло нашата гледна точка. Даже не я приеха като да, нещо, дори не се е замислиха над нея. А ние от тук можем ли да излезем? Аз си спомням последния път, в който бях тук, можеш да се излезе, ама не знам как. Хило, пипал! Здравей, свят! Хило! Въздух! Вътре смърдеше на туалета! Yes. А дали мога да влезем? Не. А то това ма е изхода. Скучняри! Хило, пипал! Хило! Здравей! Хило! Боже, виж го. Хайст, полицай! А, какви си тези хора? Хило? Абе! Някакви полицаи паднаха! Ама, те как паднаха отгоре? А, продължава да падат отгоре. Да. Боже! Опак! Добре ли сте? Седим, защото са ни много слаби сърцата и те сме щели тук да умрем от стрес. Виж ги как ни стряскат. Може ли да ни гръмне? Не знам. Изглежда ми армърт, не знам. Да, каза ми, че не преминава и пред човек с оръжие или нещо такова.
Не знам, не знам вече. А ако ни застрелят, може ли да ги осъдим? Не. Защото най-вероятно ние ще сме го почнали, те само са се отбърняли. Ама той ме тикна, аз просто застарах пред него и той ме тикна! Да. Не трябва ли да има някой тук? По принцип. Нещо се случи. Иска да я лепша. Во? Не така да ме набия. Защо? Така да не, че не знам. Сбих се. То бива да си затвори да не се сбиеш с някой. Абе, не е не като ми презлял. Айде сме тук, че тук е мъжката част на затворение. Айде. Ми харесва! Аз питам, тъй като приспах, нали? Не по моя вина. Да. Брои ли ми го? Не знам. Ще разберем. Притеснявам се дали ще можеш да си вземеш нещата. От как бюрото. Има едно кише. Ама ще си ги искам? Но ясно, че ще си ги искаш, ама май ще трябва за това да търкаш билет. Да. Ти защо куца? Нямаше ли болница? Да, ама тя за нищо не стане. Тя не е работеща. Мамицата й. А трябва. Mm-hmm. Ох, къде беше женската част на това. Ох, умирам от жажда. А защо сме в мъжката част? Имаше и женска, ама ние малко са таковахме. Малко са какво? Какво? 2000 минути? Един месец е една минута. Аз съм 15 минути. 15 месеца. О! Какво? Нима! А! Кво е стана на тая? Тук има ли нещо? Телефона ми е тук. Всичко ми е тук. Чао, чао, смутаняци.